Пленумът на Висшия съдебен съвет разглежда второто искане за отстраняване от длъжност на главния прокурор Иван Гешев. Той във връзка с изказването му на пресконференция от 15 май, по време на която той нарича българските политици, цитирам, политически буклук. Кадровиците вече изслушаха заместник директора на Националната следствена служба Ясен Тодоров. Сега пред тях говори Борислав Сарафов, директор на службата. С още по темата от Висшия съдебен съвет включваме Георги Карамфилов. Добър вечер. Здравейте, колеги! Вече над 11 часа продължава заседанието на кадровиците тук в Висшия съдебен съвет. В началото представителите на прокурорската колегия се отказаха от първото искане за предсрочното освобождаване на главния прокурор Иван Гешев. Това, при което той според обвиненията е дал устни указания израелски експерт да бъде допуснат на место престъплението на атентатът срещу него. Това решение на прокурорската колегия обаче създаде съмнения в останалите представители на Висшия съдебен съвет, които зададоха въпроса дали прокурорската колегия не е подложена на натиск от страна на главния прокурор или от страна на някого другиго. Това твърдение беше отхвърлено от страна на прокурорската колегия, които мотивираха своето предложение с прокурорско постановление от Софийска градска прокуратура, в което се казва, че събраните доказателства не са достатъчно, за да може да се констатира, че Иван Гешев действително е извършил престъпление по служба. И така искането за неговото предсрочно освобождаване остана само едно. Това, че той по време на пресконференцията си на 15 май, наричайки, цитирам, народните представители политически буклук, е уронил престижа на съдебната власт. За целта беше изслушен заместник директора на Националното следствие Ясен Тодоров, а в момента се изслушва и Борислав Сарафов, директора на следствието, относно емоционалното състояние на Иван Гешев на 15 май, както и на 14 май, за да може да се констатира дали под афект той всъщност е произнесъл именно тази фраза. Ясен Тодоров заяви, че според него и според това, което е видял от разговорите с Иван Гешев, той именно е бил под афект. Според Борислав Сарафов обаче при него се е забрал, Иван Гешев се е забелязало агресивно поведение, но насочено само конкретно към Борислав Сарафов по време на среща в кабинета на Гешев, на която е присъствал и самия Сарафов на 15 май преди пресконференцията, на която Иван Гешев със своята оставка. Предлагам ви да видим обобщение на деня до момента. След многочасов дебат в така наречения съдебен парламент едно стана ясно. Иван Гешев не е извършил нарушение нито на служебните си задължения, нито на закона. А прокурорите, които изненадващо поискаха отстраняването му, също толкова изненадващо оттеглиха искането си. Не се установява достатъчно данни за извършено длъжностно престъпление по член 282. Свободна ли е волята им, с която оттеглят предложението? Какво се е променило? Ако не на мен, колеги, дължите на обществото този отговор. За мен не съществува ангажимент публично да оповестя този мотив. Законът не ме задължава. Вие нищо не казвате изведнъж, ами действително е внезапно, колеги. И действително буди съмнение. Да кажем, що сме в тази ситуация, защото българския парламент не е написал правила. Самият Иван Гешев поиска българският народ да разбере мотивите и доказателствата, с които са искали да го отстранят. Събраните до момента доказателства по този казус, по който се иска прекратяване на производството, ми бяха предоставени преди около един час, които са събрани. И аз наистина не се запознах с тях. Държа българските граждани, всичко, което е събрано, да бъде качено на сайта до момента, което е постъпило на Висшия съдебен съвет. В изчакване бяха оставени извиканите свидетели Борислав Сарафов и Ясен Тодоров, макар магистратите да имаха въпроси към тях. Допуснахме господин Ясен Тодоров, който ще дава разяснение относно емоционалното самостояние предния ден. След това допуснахме господин Сарафов, който ще изяснява емоционалното състояние същия ден. Стигна се обаче до поредна порция обвинения в оказан натиск. Господин Гешев, да ви кажа директно, няма нищо мъжко, войводско или нам какво си, прокуратурата, която ръководите административно, да прави такива проверки. Не ме интересува докъде е стигнала или какъв ще бъде резултата. Но това е възмутително, честно да ви кажа, и е форма на натиск. Все така, второто искане за отстраняване на Иван Гешев все още е на дневен ред. То е заради изказването му, че в парламента има, цитирам, политически буклук, който трябва да бъде изметен. По този случай беше изслушан заместник директора на Националното следствие Ясен Тодоров. Може би последното, което ще ви кажа за срещата на 14 май, е, че всъщност
господин Гешев беше в състояние на човек, който е опрян до стената. И това е вследствие на нещата, които му се случиха предните две седмици. Малко след това Ясен Тодоров застана и пред камерите. На въпросите, които са ми зададени, съм дал отговори и не желая повече да правя медийни изявления, докато не приключи и производството, свързано с моето освобождаване от длъжността заместник директор на Национална следствена служба, защото то е мотивирано именно с изявите ми пред вас. По същото искане ще бъде изслушен и директора на следствието Борислав Сарафов. За Евронюс България, Георги Карамфилов. Тук е важно да направим следното уточнение, че по време на изслушването на Ясен Тодоров, както и в момента на директора на следствието Борислав Сарафов, основна тема на разговор всъщност не беше емоционалното състояние на главния прокурор Иван Гешев в дните преди пресконференцията, на която той иска със своята оставка, а всъщност факти и обстоятелства около присъствието на израелския експерт на место престъплението, уточняващо всъщност всички факти и обстоятелства около атентата срещу главния прокурор Иван Гешев. Според Ясен Тодоров устни на разпореждания от Иван Гешев за присъствието на експерта не са идвали, а всъщност самият експерт сам е предложил да направи, така да накажем, елементарна оценка спрямо визуални, да ги наречем, впечатления, докато според Борислав Сарафов той е получил обаждане от главния прокурор Иван Гешев, на което му е било казано, че Ясен Тодоров ще пристигне с израелският експерт и съответно двамата да бъдат допуснати до место престъплението, за да може експертът да даде своята оценка. Благодарим ти за тази информация. Георги Карамфилов остава да проследи и как ще гласуват магистратите по-късно тази вечер.